Здравейте, приятели на Часът на българската музика. Аз съм Роси Кирилова и днес ще бъдем заедно. Well, started up the trail, October 23rd, started up the trail with the two you heard singing Kaya, yippee, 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 oh, Kaya, yippee, yippee, oh, Susanna, oh, don't you cry for me, 'cause I come from Alabama with a banjo on my knee. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, mountain mama, take me home, country roads. I'm gonna lay down my sword and shield, down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my sword and shield, down by the riverside and study war no more. I ain't gonna study war no more, study war no more, study war no more. I ain't gonna study war no more, study war no more, study war no more. In 1814 we took a little trip along with Colonel Jackson down the mighty Mississippi. We took a little bacon and we took a little beans. We met the bloody British in the town New Orleans. We fired our guns and the British kept a coming. There wasn't as many as there was a while ago. We fired once more and they began to run down the Mississippi to the Gulf of Mexico. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, how I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in. Истината, че аз започнах преди много години в този стил, заедно с една група Следа. След нея Пепи Писарски направи Атлас. Дори нямам обяснение как се тази моя слабост към кънтри музиката откъде идва, защото по това време не беше толкова популярен в България и търсех плочи, касети от приятели от чужбина да ми носят. Но до ден днешен имам слабост към тази музика. Приятели добри, приятеля в нужда се познава. Не можеш ти да купиш с пари, приятелството то се подарява. Има за човека важни три неща и от тях животът ни зависи. Важна е за всеки първо любовта, без любов животът няма смисъл. Вярата ни дава сила за живот, сила да поконат семената. С вярата озрява всеки чуден плод, който щедро дава ни земята. С любов и вяра пълен е света, трябва ни една надежда само. Вярна дружба стара, труден кръстопът, нека е приятелското рамо. Приятели, приятели добри, приятеля в нужда се познава. Не можеш ти да купиш с пари, приятелството то се подарява. Приятели, приятели добри, приятеля в нужда се познава. Не можеш ти да купиш
то се подарява. Има за човека важни три неща и от тях животът ни зависи. Важна е за всеки първо любовта. Без любов животът няма смисъл. Вярата ни дава сила за живот, сила да погонат семената. С вярата ни озрява всеки чуден плод, който ще продава ни земята. С любов и вяра пълен е света, трябва ни една надежда само. Вярна дружба стара, труден кръстопът, нека е приятелското рамо. Приятели, приятели добри, приятеля в нужда се познава. Не можеш ти да купиш с пари, приятелството то се подарява. Приятели, приятели добри, приятеля в нужда се познава. Не можеш ти да купиш с пари, приятелството то се подарява. Не можеш ти да купиш с пари, приятелството то се подарява. Много малко хора знаят, че 1984 година в първата ми плоча имам песента, която 20 или години по-късно стана известна в изпълнение на Уитни Хюстън от филма Бодигард. Тя всъщност е на Доли Партън и аз я направих тогава, но на български, защото по това време не се пееше на английски. Имам доста нейни песни, а в изпяването може би съм подражавала в началото като млад изпълнител на Емилу Харис, също на Линда Ронщад. Жените в кънтри музиката са ми голяма слабост. Кънтри музиката е известна с това, че изпълнителите свирят най-често на китара. Това ли е твой любим инструмент, който така обичаш да слушаш? А можеш ли да свириш на инструмент? Най-интересното е, че и това не знам откъде идва. Може би пак любовта ми към кънтри музиката ме е свързала с този инструмент, защото когато бях малка, майка и татко ме записаха да уча акордеон в сега военния клуб, преди това беше ЦДНА. Обаче аз не обичах и бягах от уроци, въобще не ми се ходеше, нямах желание, исках да уча китара. И брат ми, понеже той свири на китара, ме научи така, извън, зад колесите, да свиря на китара, защото по това време не беше модерно, въобще не беше популярно жени да свирят на този инструмент. Така че има необясними неща въобще в предпочитанията на хората. Може би се раждат с някаква нагласа. Защо точно този стил? Защо точно този инструмент? Но така много хубави спомени имам. It's been a long time since you went away. I've got to think of you almost every day. With all my heart I'm hoping you're okay. Guess who loves you? Somebody loves you. I do. Na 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 na. Това беше първата песен "За теб живея" на Кристал Гейл, а първата българска песен беше "Тишина, тишина, само тя ми остана след теб". Тишина, тишина, само тя ми остана след теб. Тишина, тишина. Този свят, твоята длан, ще ми върне за миг любовта. Този
Тишината вали в прозора си, като бяга наглежда до мен. И сред толкова стъпки на хората, чувам твоите стъпки да стенат. И сърцето ти чувам да бие на звезди и пътеки без дом. Ти не можеш от мен да се скриеш, да останеш единствено спомен. Тишина, тишина, само тя ми остана след теб. Тишина, тишина. Аз съм сам, без любов, търся твоята нежна ръка. Аз съм сам, без любов. Този свят, твоята длан, ще ми върне за миг любовта. Този свят, този свят. Аз съм сам, без любов, търся твоята нежна ръка. Аз съм сам, без любов. Тишина, тишина, само тя ми остана след теб. Тишина, тишина. Тишина. Васил Найденов! Знаеш ли, че много е странно, но аз пея от малка. Не съм мечтала като други певци да бъда певица. По-скоро по-късни години исках да стана актриса, но още от 4 годишна възраст пея. И майка ми казва, че съм била изключително слънчево дете и съм пеяла навсякъде. Дори когато съм била болна и лекарката идвала вкъщи, аз пак съм пеяла. И един ден тя е казала: бе, защо не се обадите в радиото да го чуят това дете? То пее много верно, много е музикално. И майка ми казва: ние никой не познаваме там. Обадете се на една редакторка. И си спомням, че майка се обади на една редакторка в радиото, Лили Величкова, която по-късно отиде и в телевизията. И аз от 4 годишна всъщност съм участвала в Лека нощ деца, в много музикални предавания. Да не говорим, че водех и едно предаване по радиото "Добро утро, мили дечица", а не можех да чета и трябваше да уча всичко наизуст, по 7 страници наизуст. Но явно така сцената ме привличала от много ранна възраст. Майка ми работеше в Столичния съвет преди години и си спомням, че там винаги ме водила на разни мероприятия. И още съвсем мъничка, като има техническа пауза, кой ще запълни ростето на сцената. И аз за първи път съм се качила на Столична голяма община на сцената, за да изпея "Само ти, сърце си ми приятел, само ти не ми изневери". Спокойна съм, когато си край мене. Не може да се случи нищо лошо. Щом заедно сме, няма ни студени. И няма за какво да се тревожа. Така живеем с теб едно съзвучие. Очи в очи, допрели верни длани. Сами прошепват устните: обичам те. С радостите твои, с твоите рани. Живечна любов завинаги. На щастие сърцата си обричаме. За бързания ден, за бързания ден. Успяваме
Името на Мария Нейкова винаги съм свързвала с две великолепни песни – Козия рог и Светът е за двама. И още тогава си мислех, че за да напише такива хубави песни, трябва непременно да са минали през сърцето й. След като се запознах с нея по-отблизо, разбрах, че не само песните, но и приятелството минава също през сърцето й. Искам да й благодаря за чудесната песен, която ми подари. Мисля, че това е най-хубавият подарък, който една жена може да направи на друга жена. Мила мамо, как да намеря дума най-добра за тебе? От звездите ли аз да я взема, или е в сърцето? Ти своите сълзи под очите ме върши. Те казват всичко и дори да мълчим. Разбирам аз какво щастие голямо да съм до тебе, мамо. Разбирам аз какво щастие голямо да казвам с обич, мамо. Аз се познавам много отдавна. Още тогава ми хареса това, че тя е така много приятелен, много скромен, много възпитан, много интелигентен човек, нещо, което така рядко се среща в нашите кръгове. Тогава ми хареса тази чиста усмивка, която притежава Роси, с която печели хората. Доста време мина, майче ме забрави. Чакам пред вратата да застанеш ти. Може би на път си, а все се бавиш. Или ти не помниш старите следи. Що при мен те няма, бързо свечерява, хладно е в душата, вика празнота. Моята усмивка тъжно се стопява, радиото пускам против самота. Моята усмивка тъжно се стопява, радиото пускам против самота. Моята усмивка тъжно се стопява, радиото пускам против самота. Но от някой ъгъл може би ти идеш, в сърцето мое твоя глас шепти. Трябва да се видим, Трябва да се видим, сигурно е вече, че това си ти. А трепти душата с тънката си струна. Дойдеш ли отново, слънчев е деня. Ти ще ме целунеш, аз ще те целуна. Всичко ти прощавам, но при мен ела. Моята усмивка тъжно се стопява, радиото пускам против самота. Моята усмивка тъжно се стопява, радиото пускам против самота. Моята усмивка тъжно се стопява, радиото пускам
против самота. Моята усмивка тъжно се стопява. Не съм от хората, на които някакси не им пука, като излизат. Винаги до ден днешен се притеснявам, когато излизам, особено когато излизам само за едно изпълнение. Защото преди години, когато пътувахме на концерти с оркестър, имаш възможност да пробваш апаратура, така да се ориентираш в обстановка. Пък трябва известна концентрация. Въобще трябва да се събере човек в себе си, за да излезе и да може да цялата тази енергия да я раздаде. Първото ми голямо турне беше с един голям певец, Панайот Панайотов, и до ден днешен много го обичам. Любовта ни е тъжна, като старо сребро. Просто вече е време да ни стори добро. Просто вече е време да ни носи късмет своя път да поеме. Все напред, все напред. Любовта ни е стара, като тъжна луна. Тя е плач на китара в самотната тишина. Тя е плач на китара в самотната тишина. Любовта ни е ъгъл, него ние да се стоим. Кой е лъгал, може би и пак ще простим. Кой е лъгал, може би и пак ще простим. Любовта ни е тъжна, като старо сребро. Просто вече е време да ни стори добро. Просто вече е време да ни носи късмет своя път да поеме. Все напред, все напред. Любовта ни е тъжна, като старо сребро. Просто вече е време да ни стори добро. Чудесен си! Аз не съм чудесен. Аз отдавна исках да ти го кажа, обаче не съм те виждала цяла вечност. Ти къде се загуби? Нали знаеш, концерти, телевизия, радио. Интересно, аз следя почти всички забавни предавания, пък нито съм те виждала, нито съм те чувала. Може би си пропуснала най-интересната рубрика от тях. Така ли? Коя? Коя? Гласове, които помним. Ти можеш ли да ми кажеш къде изчезна? Няколко пъти звъня у вас, никой не дига телефона. Аз бях на едно турне в Египет и съм много доволна, много хубаво прекарах там. Видях всички пирамиди, мумии, сфинксове. Обаче най-много ме впечатли мумията на Рамзес II. Така както си седя пред нея и изведнъж тя се надига и с задгробен глас ми казва: "Извинете, вие от България ли сте?" Викам: "Да, защо?" "Абе, имаше един певец там, Боян Иванов. Още ли пее?" Никога не съм очаквал това от тебе. Аз така да те... А ти така да ме... Никога не съм чул това момиче, Росица. Просто намек за това, че тя не харесва професионално друг свой колега, било то по-млад или по-възрастен. Това е изненадващо. Това е изненадващо и добро, много добро. От сцената, от екрана, трудно могат да се усетят такива нюанси на доброта. Но все пак аз си мисля, че публиката със своята неподправена интуитивност е усетила точно това в Роси. И сигурно това е тайната за нейния голям успех. Невъзможно е да сме чужди взаимно спознали. И съмнение, що ни тревожи, този край ще превърнем в начало.
Пътуването с оркестър в различни страни, както на времето аз пътувах по кораби, различни заведения в чужбина, е голяма школа. Защото тогава се разучават песни, всяка вечер трябва да разучаваш нови песни, наживо да пееш. Нашето поколение така сме свикнали да пеем с оркестър. Може би затова и доста по-сковани изглеждахме дълго време на сцената, защото всичко беше с кабели, докато сега има дистанционни микрофони, има слушалки. Тогава всичко разчиташ най-вече на себе си и на хората зад теб, на оркестъра. Да се променя, дори възрастта не помага, душата ми не остаря. Само от многото болка в нея, трупа на ден подир ден. Разбирам как слънцето бавно угасва, бавно угасва. За мен, защо така ме нарани, защо поне не пощади мечтите ми. Аз си имах само тях, изгубих всичко друго и боли. Защо така ме нарани, а днес от моите сълзи казваш те боли. Платих и своята цена, за теб аз бях готова да я платя. И ако трябваше пак да избирам, отново избрала бих те. Любов се дарява, не се изчислява, колко даваш и колко си взел. И без теб ще се справя, но дали ще узная, което до днес не разбрах. Любовта само болка ли причинява, да обичаш, това ли е грях? Защо така ме нарани, защо поне не пощади мечтите ми? Аз си имах само тях, изгубих всичко друго и боли. Защо така ме нарани, а днес от моите сълзи казваш те боли. Платих и своята цена, за теб аз бях готова да я платя. Ами аз съм работила с най-големите творци в българската поп-музика. Имам песни и на Тончо Русев, и на Найден Андреев. Преди години, когато говориш за текстове,
Димитър Ценов, един наш много добър приятел, който ми написа "Учителко, целувам ти ръка, приятелите винаги остават". Аз написах по негови стихове, след като той почина "Живей за мига", "Хората се срещат". Така, много песни имам. И естествено на моя съпруг, когато в началото той още ни откри, когато с групата започнахме и не можехме да публикуваме песни на английски. Кънтри ние пеехме на английски и той ни написа 2 български текста, така си запознахме и след това ми е написал едни от най-големите хитове. И "Тишина", и "Любов за винаги". Много са. Радвам се, че така съм работила и с други и по-млади композитори, още в самото начало, и Владимир Джамбазов, и Александър Савелиев. В последните години работя с Пламен Велинов и така. Случайна среща в "Жената бяла", учителката своя аз познах. Отминаме, не беше ме познала. Затичах се, извиках и я спрях. Представих си хубава и млада, с коси от злато в учебен час. И ако днес е бяла безпощадно, то тя е повелявала от нас. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Случайна среща в "Жената бяла", учителката своя аз познах. Отминаме, не беше ме познала. Затичах се, извиках и я спрях. Снегът в косите падал е неволен, но аз не вярвам, че е сняг това. А все си мисля, крак е ораолен. Учителко, целувам ти ръка. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Аз мисля, че да слушаш се възпитава. Да слушаш музика. Защото не можеш да очакваш от едно поколение, което не познава така образците в класиката, в поп-музиката, в народната музика, да има така ухо за хубавото. И смятам, че така най-голямата
вина, може би, на много от медиите, българските медии, които не излъчват българска поп-музика, е точно за бъдещите поколения. Защото те просто изгубиха връзката с миналото. Аз завърших магистратурата, всъщност ми е режисура, филмово и телевизионно изкуство, но това пак е в личен план, като лични успехи. Разбираш ли? Аз смятам, че човек трябва да се развива. А като мечта? Като мечта, може би, все още не се чувствам достатъчно добре подготвена, така,
лично. Сега в момента разучавам видеопрограми, а в същото време си пиша и песните, така че и аудиопрограми. И доста неща са, но ми доставя голямо удоволствие да се занимавам с това. Може би някой ден в бъдеще ще се реализирам и като режисьор, да. Защото тогава и предаването, когато започнах, беше едно предизвикателство, но се чувствах готова да се реализирам като журналистка, като това е моята първа професия. Това съм завършила всъщност. Сега имам един опит за видеоклип. На себе си експериментирах, но се оказа доста трудно да си режисьор на собствен видеоклип, защото трябва да се видиш отстрани, въобще по-трудно е. Понякога съм толкова добра, че цялата изтръпвам и боли ме, и вените ми сплетени в гора ми търсят ново благородно име. И вените ми сплетени в гора ми търсят ново благородно име. Понякога съм толкова добра, скриваме в коша си чимшера фора и неизмислена игра ме търси и ръцете ми намира. И неизмислена игра ме търси и ръцете ми намира. Понякога съм бяла и добра. Понякога, как рядко ми се случва да съм бяла. Понякога съм бяла и добра. Понякога, как рядко ми се случва да съм бяла. Понякога съм сладка като мен, тогава светли устни ме обича. Понякога съм златен слънчоглед, красив като главата на момиче. Понякога съм златен слънчоглед, красив като главата на момиче. Понякога съм бяла и добра. Понякога, как рядко ми се случва да съм бяла. Понякога съм бяла и добра. Как рядко ми се случва да съм бяла. Понякога съм бяла и добра. Понякога, как рядко ми се случва да съм бяла. Понякога съм бяла и добра. Понякога, как рядко ми се случва да съм бяла. Едно е да си пред камера, друго е да си зад камера. Освен това, едното е свързано с много суета.
сцената си има свои неписани закони, докато животните те приемат такъв какъвто си. Аз, когато съм сред животинки, даже забравям как изглеждам, какво говоря. Забавлявам се, но аз съм щастлива, че имах възможност да видя двете неща от различни страни. Просто като че ли някакъв баланс в цялото ми възприятие на света въведе и предаването. От една страна, защото ми е много скъпо, защото беше авторско предаване. Все пак това е нещо като личен успех за мен самата. А пък от друга страна и да дам възможност на хората да ги видя тях пред камера, а аз отзад. Здравейте, приятели! Това е моя прекрасен асистент за днес. Казва се Монти. Породата е много древна, съществувала още 400 години преди Христа и затова заслужава по-голямо внимание. Иска лично да те целуне. Заповядай. Заповядай при него.
До края на годината предстои да излезе моя нов албум. Щастлива съм, че много от песните са авторски, повечето от тях са авторски, а пък има и 2 неаполитански песни, с които искам да покажа, освен моята любов към тази музика, че има една много хубава европейска музика, не само американска, която не познаваме от друга страна. А пък до година ми предстои един юбилеен концерт, 30 години на сцена, и доста работа ме чака до тогава, защото след 25 годишния юбилей, който направих в НДК с участието на много мои колеги, вече така изискванията към самата мен вече са по-големи. Но се надявам да бъде наистина един хубав концерт с много нови неща, с много стари да припомня на хората през годините и така 30 години на сцена. Мъкна се с тихи стъпки моята душа. Не вярвах аз, че теб те има, не вярвах в любовта. Моя мрачен ден ти дойде при мен. Сега сме Бихте ли пожелали нещо на зрителите, че са на българската музика? Да вярват. Да вярват и никога да не спират да търсят и да откриват своите възможности. Смятам, че това е най-голямата дарба на един човек и най-голямо ценното нещо, заради което се е родил на този свят, да търси и да открива своите възможности. Не е време за мъже и без тях ни е добре.
Хубаво ни е така, да, ако не сега. Всички дни да са те безгрешни и добри. Хайде да измислим ден, ще се казва ден за мен. Да, хубаво ни е така. Да, когато не сега. Да, хубаво ни е така. Да, когато не сега. Хубаво ни е така.